Сега ще анализираме един друг мед. Разбрахме, че хората се интересуват и от съдържанието на натрий. Ще анализираме и натрия. Първо започваме с активната реакция, после с калия, натрия. Съвсем малко е достатъчно. Може да капне още малко. Директно поставяме меда върху сензорите и все пак проверяваме и наличието на нитрати. Този мед. Така ще оставим така въжичките. И сега включваме уредите. Извършваме теста с уредите Horrible Aqua Twin за pH, за калий, за натрий, за нитрати. Виждаме стойността на този мед е 4,17. Щом има усмихнато личице, можем да отчетем резултата. Виждаме калия 4000 ppm. Много по-добре от предишния мед, който беше 110. Натрий 110. И виждаме, че нитратите пак са около 20-28 ppm. 28, което явно нитрати навсякъде има в меда, но калия тук се вижда, че е в пъти повече, което значи, че е доста по-качествен мед. pH-то е по-ниско, което за меда е по-добре. Тоест има повече киселини, здравословни киселини.